Здравейте! В това видео ще ви покажа какъв е един от често срещаните проблеми при електрическите кормилни рейки с винтовал. Конкретната рейка се монтира на автомобили Audi A4 и Audi A5 от 2012 до 2016 година, като много идентичен компонент е и рейката за A6, A7 и A8. Чуйте! Това, което чувате, е износване в металните части, или по-точно в големия опорен лагер, който седи от дясната страна на рейката. Тук сме приготвили един нов винтовал, като това, което се случва най-често, е навлизането на вода през маншона. Проникването на влага и вода върху металните елементи води до корозия и износване върху работната повърхност и следствие на това вие чувате как самите съчми се движат по винта. Общо взето това нещо в повечето случаи е непоправимо. Какво препоръчваме ние? Препоръчваме подмяната на този елемент с нов винтовал, така че да може рейката да стане идентична на нова и спокойно да ви дадем 2 години гаранция. Но това не приключва ремонта на рейката. Имаме торк сензор. На този торк сензор имаме опорни лагери, долен опорен лагер, среден опорен лагер. Тук отгоре на главата имаме една водеща втулка, която е опорна до толкова, колкото да фиксира торк сензора в правилна позиция. Отделно от тази страна имаме компенсаторна опорна тапа с пружина и реглажна гайка. Тези компоненти задължително се обслужват. Съответно, след като отвориме рейката, отстраняваме платката, електрониката, отстраняваме винтовия вал и стигаме до мотор позишън сензорите. Един от тази страна, крайната, и един от вътрешна страна. Много често заради проникването на водата и директния контакт с тези елементи, този мотор позишън сензор, той корозира. Съответно спира и да функционира. Една от грешките, които записва в компютъра, е Mechanical Fault. Тази грешка характеризира наличието на вода и повредата на този мотор Position сензор. Два варианта. Имаме по-лекия вариант, който може да бъде почистен и възстановен сензора. Втория вариант е подмяната му. След като сме отстранили и възстановили всичките тези неща по рейката, тя ще бъде сглобена, тествана и спокойно може да дадем на клиента, на вас, 2 години гаранция.